Трябва ли да се ваксинирам? Това е един от основните въпроси пред всеки един от нас след старта на масовата имунизация срещу COVID-19 в страната. А отговорът според експертите е ясен. Аз категорично смятам, че не всички трябва да бъдат имунизирани и ще раздълва на две групи тези, които не трябва. Първо трябва да бъдат имунизирани, разбира се, възрастните хора. Трябва да бъдат имунизирани хората с хронични заболявания, независимо на каква възраст, защото те са различни групи. И тук вече е големия спор, така наречените рискови групи по отношение на контакта с вируса, дали трябва или не трябва да бъдат имунизирани. Аз смятам, че тук е вече въпрос на избор, доколко човек се чувства застрашен. Със сигурност не трябва да бъдат имунизирани хората, прекарали вирусната инфекция. По принцип, ваксината е насочена към хора, които са в по-висок риск. Това наистина са възрастните, тези с хронични заболявания. И точно това е голямото предизвикателство към ваксината обаче, защото пък точно тези групи хора на практика може и по-трудно да изграждат имунитет. Професор Александрова допълни, че вече се работи по въпроса за смесване на някои ваксини срещу COVID-19 с цел постигане на по-голям ефект в борбата с опасната зараза. Идеята е, че ако става дума за съвсем различни платформи, каквито са, да речем, аденовирусните и РНК ваксините, това може да помогне чрез комбинацията им на практика да се активират различни рамене на имунния отговор. Даже има такива предварителни данни, че ако вектор на аденовирусна ваксина, каквато е тази на AstraZeneca, се комбинира с РНК ваксина, това може да предизвика по-добър клетъчен имунитет в сравнение с която и да е по-отделно. Такава одобрена комбинация от ваксини вече има и тя е срещу вирусната хеморагична треска Ебола.